И здравейте, приятели! Добре дошли в новото ми видео на The Pro Alex. Аз съм Алекс и днес ще играем Clash of Clans. Ако ви хареса това видео, оставете един лайк, абонирайте се, за да ме подкрепите. Главна цел за тази година 1000 абоната. Така че абонирайте се, лайквайте, а от мен чао и до играта. Хора, ето ни вече. Само да влезна в играта. Ето я. Трябва да намаля. И някой ме унищожил направо. Няма нищо. Колко ми е макс елексира? 375. Кога бе? Се апгрейдна. Сега се бия срещу някой. Искам да е с някакъв с много елексир. И също има такива. Няма никакви силни. С който нас и за коли си търся и за елексир. Ето. Няма да коментирам тази битка. Както и да е, ще потърся за ново.
Воля си довърша стъжата. Не, това си го става. Викам да почна още една игра. Защо няма никой за злово сърце? Накрая просто се предам. Гина, делай се. Тук. Точно сега на видеото ще видите как ще ги създавам. Ще се казва да Pro Army. Просто ще напиша нещо тук на микрофона. Хора, това беше цялото видео от Clash of Clans. Ако ви е харесало това видео, праскайте един мощен лайк, за да ме подкрепите. А от мен, чао!